Отговорното гласуване е глас за промяна. Необходимостта от адекватни мерки за мобилизиране на общността и включването ѝ в изборния процес е наложително в България. Информирането, обучението и даването право на глас на ромите и най-вече на младите хора ще даде шанс на общността да заяви позицията си по редица наболели въпроси и да участва в изборния процес в страната и в Европа. Това е именно осъзнаването, че отговорният глас е глас за промяна. Изграждаме по-добри спортни площадки, нови детски градини за всички деца, получаване на пенсии, детски, откриване на нови фабрики за държавни университети. Къде се това? Представителите на ромската общност в България, особено младите хора, трябва да бъдат преки участници в формирането и реализацията на политиките за интеграция на ромите, както и във всички други политики, те самите да допринасят за развитието на техните общности и на обществото като цяло. Проектът цели пряката самоорганизация и усвояване на лидерски умения при планиране на бъдещо участие в избори, изграждане на избирателна култура сред ромската общност, за провеждане на честни избори, както и намаляване на дискриминацията и продажбата на гласове. Тоест, вие да получавате повече информация за вашите възможности, защото какво се случва? Европейския съюз и държавата имат изисквания и вие имате изисквания, на които трябва да отговаряте. Обучението в лидерски умения на млади хора от затворените общности е може би един от най-добрите начини за бъдещето самоорганизиране на общността и връщане на наученото сред останалите. В рамките на проекта младежите участваха активно за придобиване на лидерски умения и знания, свързани с отговорното гласуване. Те изградиха ясна позиция относно промяната, която биха искали да настъпи в живота им и в тяхната общност. Важно е младият човек да отива до избирателната урна, след като предварително има знание за това какво смята да направи. Тоест най-важното е да правим информиран и свободен избор. Това, особено в България, е в цикъл от избори, който ще продължава и следващата година, и последващата. Така че важно е хората, особено младите хора, да знаят какво правят, когато отиват да гласуват. Гласуваме и избираме отговорно, когато получим равен достъп до пазара на труда, жилищна политика, здравеопазване, образование и сме готови да дадем това, което зависи от нас. Ще се намали продажбата на гласовете ни, ако ни включат в избирателния процес и уважават нуждите на ромите в България. Аз искам да знам как ще живея занапред в България и затова гласувам отговорно. Искам обаче мой глас да се чува. Готови сме да сътрудничим и да съдействаме на онези управляващи ги политици, които прилагат механизми за включването ни в техните политически платформи с реални действия. Ние гласуваме за промяна!